накрая можеш да изпратиш съобщение и да ми пожелаеш нещо, за да ме усмихнеш и да ми благодариш за вълшебството. Пожелавам здраве и щастие. Винаги да усмихна. Много благодаря за хубавите приказки. Те наистина много ме радват и са страшно хубави и приятни. Скъпа и мила Диляна, продължавай да твориш с твоя чуден глас и да разказваш на децата най-интересните истории и да четеш с твоя приказен и безстрашен глас. Обичам те и обичам много приказките. Да бъдеш много щастлива и все така да записваш нови и все по-хубави приказки. Много да разказва приказки на децата и да ги разказва много добре. Да е много жива и здрава и никога да не се разболява. Да има с много хубави обувки и много хубава Санта. Да си жива и здрава и да подписваш още така красиви спомени, които ще бъдат запаметени в нашия ум. Много те харесвам. Пожелавам и да е жива, здрава и още да ми чете приказки в някой самолет. Здрава, чудесна, да не боледува, да има любов към тате, мама и да стане голяма кака. Да има любов и радост и дисциплина и уважение. Чао, Дилана! Благодаря, че си направила толкова много приказки за нас, защото аз много харесвам твоя подкаст.